Сега внимание на юг към Гърция. След приемането ни в Шенген сложихме край на опашките на границата с нашата съседка. Появи се обаче едно ново притеснение. Дали онези етапи от границата няма да се пренесат на първия пункт за плащане на магистралните тол такси в Гърция, особено през лятото. И има логика в това притеснение, защото не веднъж през последните години на тол таксите се получаваше наистина натрупване на автомобили заради огромния трафик. Антон Чавдаров сега ще ни разкаже как гръцките власти смятат да се справят с проблема, който предвиждаме в България, как той може да бъде предотвратен. Така че към Антон Чавдаров. Здравейте, намирам се пред административния център, от който се управлява магистрала Егнатия Одос. В Гърция част от нея е и отсечката от Солун до Кулата, в която, разбира се намира тол пункта на Промахонас, на който много българи се притесняват, че ще се пренесе опашката от граничния пункт, на която чакахме до миналото лято. Според пътуващите, новата тапа ще бъде именно там, на този тол пункт. Затова и решихме да се срещнем с гръцките власти и да разберем какво те мислят за евентуална тапа на тол пункт. Ето какво ни разказаха в следващия репортаж. В Гърция очакванията са като тези в България. След приемането ни в Шенген, през лятото трафикът към южната ни съседка да се увеличи. С това по-натоварено се очаква да стане и на тол пункта на Промахон. Трафикът през тол пункта на Промахона се увеличава всяка година. Ние виждаме това увеличение всеки сезон и очакваме идното лято отново да имаме покачване на движението през пункта. Но ние можем да поемем този трафик и не предвиждаме да има проблеми. В Гърция имат план как да действат, ако тол пунктът се задръсти с автомобили. В случаи, в които има условия за екстремен трафик, има възможност да започваме пропускане на хората свободно, без да плащат тол такси. Защото ние не искаме да причиняваме на пътуващите големи закъснения. Това не е някакъв предварителен план. Това е нещо, което решаваме на момента. Тогава, когато засечем екстремен трафик. Случвало се е досега. Възможно е да се случва отново. Но, разбира се, не можем да кажем със сигурност от сега, че ще се случва. Решението за вдигане на бариерите се взима на момента от компанията Егнатия Одос. Има си процедура, при която при възникване на определен трафик ние наблюдаваме целия процес, както чрез отговорен човек на самия пункт, така и чрез системата ни от тук в Солун. На тол пункта в момента има 3 гишета за плащане в брой и едно, през което се минава с така наречения Егнатия пас. Ние нямаме план да разширяваме пункта за тол такси. Планът ни всъщност е друг. Да увеличим електронното преминаване през пункта, т.е. да увеличим трасетата с Егнатия пас. Може би сте чували за тази система. Много добре позната е и всъщност е една от най-добрите, най-работещите системи, които някога сме налагали. Така че това, което предвиждаме, е повече хора да започнат да се възползват от Егнатия пас, за да преминават през тол пункта по електронен начин. Оказва се, че интересът на българи към електронното устройство за преминаване през тол пунктовете е огромен. Хората от България, които към момента вече имат Егнатия пас, достигат почти 8000. Наред с това, от България ние имаме между 150 и 200 заявки на ден за Егнатия пас. Така че има впечатляващ интерес в момента. Колкото повече той се засилва, толкова повече хора ще могат да минават по-лесно през тол таксите. В центъра за обслужване в Солун се здобиваме с Егнатия пас. Устройството за преминаване е безплатно. Попълват се документи, създава се профил и след това в него се зареждат пари. Самото устройство се поставя на предния прозорец на автомобила. Устройство може да получите и по електронен път. Попълват се документите и после самото устройство пристига с куриер. Има и друг, по-бърз начин. На самия тол пункт, на Промахон, а също и на другите пунктове. Но казвам Промахон, защото ви е най-близкия. Там има офис, от който можете на момента да получите своя Егнатия пас. Просто спирате там, има малко документи за попълване и ви дават устройството на място. Това е предплатена услуга, което означава, че вие получавате устройството и след това просто добавяте пари по вашия акаунт. 10 евро, 50 евро, колкото прецените и когато ги изразходите, добавяте пари отново.
Браво, Джон. В Гърция въпросният тегнатия пас е достъпен за пътуващите от 3 години насам. За този период в южната ни съседка бележат огромен успех с популяризирането му. За тези 3 години ние имаме вече над 300 000 души, които го използват. Това е голямо постижение за нас и хората в действителност го харесват, защото е много лесно после да минаваш през пунктовете. И ако проследите увеличението всяка година, започнахме преди 3 години с 0 устройства. Днес 40% от хората в трафика използват Егнатия пас само за 3 години. Започнахме с 0, вече сме на 40%. Това е огромен успех. Уверявам ви. И един съвет. На тол пункта винаги гледайте какво показва знакът над гишето, към което сте се насочили. Едните знаци са с малки човечета, сини на цвят. На тях се плаща в брой. Другите са електронни знаци, които обикновено са жълти. Там преминаването е електронно. Само ако имате Егнатия пас, можете да преминете през тях. Всички останали трябва да се насочите към линиите за плащане в брой. За онези, които не са решили да си вземат Егнатия пас и са предпочели да платят с пари, винаги е по-добре, разбира се, да разполагат с точна сума, за да не чакат ресто. През лятото, освен българите, през Кулата в посока Гърция се очаква да минават и повишен брой румънци, сърби и македонци. Немалка част от тях в предишни години търсеха алтернативни, по-дълги маршрути, за да заобикалят опашките на Кулата. За Здравей България, Антон Чавдаров. Ами така, разказахме и за пътуването до Гърция, макар че този сезон, зимния, не е сезона за пътуване в тази посока. Ние продължаваме след малко.